Здравейте хора, днес като видео ще играем в стила панда, обаче ще играем един малка игра. Аз ще ви покажа пандата и вие трябва да я познаете като така определена част от нея. Нека да започваме. Коя е тази панда? Това е Бискуитини Панданини. Така, нека да продължаваме с следващата панда. Коя е тази панда? Това е Рипър панда. Нека да продължавам. Коя е тази панда? Това е Крисмас панда. Тя отново. Така, това е предпоследната панда. Коя е тази панда? Това е Сноумен панда. Тя отново също. Така, нека да продължавам с последната панда. Коя е тази панда? Това е Лос Пандасиона. Ако сте отгадали поне 3, трябва да се абонирате и да лайкнете моето видео. Чао!